Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици и с това видео искам да ви отведа на тридневно пътешествие до прекрасната Швеция през декември, където аз прекарах 3 дни на гости на Виктор и бях изключително очарована от това място. Първото място, на което Виктор ме заведе, беше тази прекрасна галерия, която той ми беше показвал и преди. Изключително уютно и впечатляващо място за хората, които ценят изкуството и са привърженици на модерното изкуство особено. Тази галерия е много очарователна, защото се намира в стара автентична сграда в центъра на Малмьо, а вътре са поместени творби на съвременни художници. Докато вървиш, пода скърца, а вътре звучи прекрасна музика. И някак се чувстваш като у дома в това място и ти се иска да си купиш всички красиви неща, които виждаш наоколо. А сега ще ви покажа едни специални шотове, които имат форма на палци и на човешки лица. Сигурно е доста интересно да си пиваш нещо от тези шотчета. Не съм сигурна дали би ми харесало обаче. И тръгваме към Шведския бряг. Минахме през парка, за да стигнем до тук и тук за първи път усетих колко е студено в Швеция. В далечината виждате моста, който свързва Копенхаген и Малмьо. А тук за първи път съжалих, че не си взех шапка. Сега се намираме точно под най-високата сграда в Швеция. Тя е първият небостъргач, построен по този начин, извъртащ се. The Turning Torso. Разкажи сега, това е Анелия за Ножици. Не, нищо няма да кажа. Ще е да някакво огромно насекомо. Това е огромен скакалец. Огромна скакалец. Виктор иска да говоря някакви неща, съм толкова гладна и умирам от студ. А това е площада през вечерта. Всъщност сега още не е вечер, някъде около 4 часа е, но вече се е стъмнило. Тук се стъмва много рано и изпадаш в една такава лека летаргия. През повечето време е нощ, но е много красиво. В момента, в който се стъмни, светват хилядите коледни светлинки и ти се чувстваш като в коледната земя. Аз отдавна исках да отида в западноевропейска страна по време на коледните празници и за щастие тази година успях. И за първи път усетих наистина коледния дух, който властва там през целия декември. За съжаление, тук не можем да го пресъздадем по този начин. А тук ще ви покажа маничко от нощния живот. Всяко ресторанче се превръща в бар, където ходят хора от всякакви възрасти и се забавляват изключително много. Следващия ден вече дойде и сме се запътили към библиотеката. Пътя ни минава покрай канала, където има улични патици. Няма улични кучета. А тук ще ви покажа още малко изкуство. Както казах, шведите са ценители и можете да видите изкуство навсякъде. Това е Анелия от Ножици, която снима видео за Ножици с Анелия. И за нея има много красиво небе. Но тя не го вижда, защото си гледа в телефона. За съжаление, понякога, когато искаш да хванеш всичко, изпускаш нещо друго много красиво. А сега влизаме в прекрасната библиотека, която Виктор ми беше показвал още преди няколко седмици и това беше едно от задължителните места, на които искам да отида. Тази библиотека е просто омагьосваща. Тук се чувствах като в рая. Имаше, освен книги, много хора, които си работеха оттам. И всъщност библиотеката е безплатна за ползване за гражданите на Малмьо. Интересното е, че тя съчетава две сгради в себе си, старата и новата част. Новата е построена от известен архитект, чието име за съжаление забравих, но мисля, че е свършил прекрасна работа с този проект. И много интересно в Малмьо беше, че има стари и нови сгради една до друга, които са построени така, че да не си пречат по никакъв начин. Просто съществуват естетически добре заедно и изглеждат красиво. А тук аз се възхищавам на това абажурче.
Препоръчвам ви поне веднъж да отидете в някоя от скандинавските страни, защото това са съвсем различни хора, съвсем различно място, тотално непознато. Къщите изглеждат като от каталог на IKEA всички. Аз бях изключително впечатлена от всичко в този град и с огромно удоволствие бих се върнала пак там скоро, защото наистина много-много ми хареса. И ви препоръчвам и на вас да учите. В блога ще сложа някои практични детайли около пътуването в Швеция, а цялото вдъхновение, всички снимки от пътуванията, разни сторита, видеа, ще видите в Instagram, която е най-често апдейтваната ми социална мрежа, защото мисля, че ми е по-невремемко, отколкото да блогвам, защото съм доста заета напоследък, но ако искате да пътувате заедно с мен, да работите заедно с мен и да се обличате заедно с мен, последвайте ме в Instagram, където качвам на практика всичко. Чао от мен и до скоро!